Добро утро! Тази сутрин не отиваме на риболов, еми отиваме по телевизията. Водещия на сутрешния блок на България онер ни се обади и ни покани по случай стрит риболова в София. Това ще бъде темата. Общо взето, отиваме по телевизията. Сега чакам всеки момент Аделин да дойде. Този път не изпускаме сутрешното кълване, а изпускаме сутрешния блок. Отново закъсняваме, сигурно ще иска да отидем да вземем пак баници, нещо друго и май ще укъснеем за телевизията. Аз не знам къде са, но ми харесва. Ще минат от дружба си вземем нещо. Да, запътили сме се към терминал 1, ама няма да... Опа! Запътили сме се към дружба, към терминал 1, обаче няма да излитаме и отиваме на гости в сутрешния блок. Предаването България On Air. Тоест, отиваме в телевизия България On Air в сутрешния блок. Там ни поканиха да говорим за стрит фишинг. Я пак повтори къде отиваме, час за бак. Терминал 1. И така, стрит фишинг няма, обаче ние отиваме да говорим за него. Всичко е точно. Всичко е точно. Са, ако предаването има запис, може да ни гледате как се излагаме. Ще го пусна и в дубата. Ако не се изтрили записи с нас. Да. Няма как, то е на живо. Ще сме лайв, така че излагацията ще е пълна. Ще рискуват с нас да сме на живо. На живо сме, момче, на живо сме. То предаването е живо. Кот стане, кот такова. Кот такова са. Важното е, ходим си вземе за ядене нещо, защото иначе не е на добре. Да, а помежду другото закъснявам. Няма значение, обаче закъснявам. Ще закъснеме си ти, а не гладно. Закъсняваме за живо предаване, ама си ти. Даже мога да фане понекоя риба тук на Дружбенското езеро. То това беше първоначалната идея на Аделин. Преди предаването да идеме на дружба, да се окаляме, да се омажеме с рибешка маси, с кал и с папури, да идеме там по-автентични. Мишо, щеш да е приорокален целия, до някъде до врата поне. Гаранция може и да влезна, ако бех закачил някой голем бас или нещо друго, влизах вътре във водата да го вада. И той то. Аделин в по-гнусна и андерграунд маничарница не ме беше вода са. Това беше най-големата дупка, даже той иска да стръгне. Чая, че ще се улея. Помежду другото закъсняваме, той баничарници търси, сменяме вече втора, че другата не работи. Осем часа трябваше да сме там. Ще пропусне, Аделин ще пропусне гримирането. Да, това да, баничарница, брат. Той си виж, че си от сутрешния път. Да. Ена, България On Air. Пуснаха ни вътре. Ние не знаем къде сме. Сега се качваме. Ще спреме там някъде. Ти ако искаш, влезни вътре в телевизията с Баварията. Това има някакво дърво. Не е тук. Наведи се. Ей, имаме време да си допиваме и кафенцето, се олееме преди предаването. Не дей ти как да говориш. Аделин вече се оля. Нищо, аз имам резервни тениски. Малко по-умачка, ние имаме все пак резерви. Искаш ти дам тениската на някои от тениските на Колев. Те я дам за какво? Ама за хиксел. Ето те на мен ще са ми добре сигурно хиксела, ма. Я. Надявам се Колев да няма нищо против. Ама, тук Twitch Fishing. Twitch Fishing, baby. Ей, Колев, тениската вече се оскъпява. Що ще я дадат по телевизията, брат? Верно, подранихме. И Аделин остане гладен. Подранихме. Въпреки, че аз предварително казах с 20 минути да дойде по-рано. И питах се да го изложа за часа, но въпреки това той знаеше, че съм се сложил 30 минути отгоре. Аз веднъж съм моял подъкта на мърца. Да. И пак се късня с 30 минути, обиколихме дружбенските баничарници, но все пак успяхме да дойдем на време. А, ето е. Кой е това? Не знам. Е, това е водещия.
колко ще плащаме за гражданска отговорност. След това сме ние. Ще сме хит след това. Ще сме хит. Каналните риба. Има няма 4 милиона, 5 карат коли. Стотина хиляди. На 8:30 ще дойде да вземе да ви чакам студиото. Ако има нещо, аз съм долу. Окей. Okay. Викайте, ще ви чакам. Добре, чао. Как се казвате, как да викам? Как да ви? Лилия за вас. Добре. Аделин почна да сваля тук момичетата от телевизията. А не като Коко отишъл на море на дискотека и дебне са видим. Представиш? Коко е по-умен, защото не нещо ще фане, аз съм пас. Бе, не е ясно, още не е посна. Може и да фанеш и ти нещо. Може. Но сертификат има България, он е. Това е конференция. Може да се хвърне, мога да ви покажа климатика нагоре, може да се стане мятика. Ти ще хопи. Ако ме предаваме, то да ни изглежда по този начин. Да знаете, що е. Не, бе, тук може си го регулираш. Не, за телевизор ли? За телевизора? Аз ми играм. Не, скоро си регулирам. Той е виждал климатики. Толкова рано да караш ли има. Всеки момент трябва да влезе. Сега ще дойде мацката на ни извика. Най-вероятно. Не идва още. Не идва. Явно темата. Само секунда да погледна каква е темата. Колко е опасна водата с уран и след това сме ние. За каналите не е така. Добре го измислим, има преливка. Има преливка, да. От винетките, водата. Към ръсните канали. Към ръсните канали. Сега ще явно по нас ще разберат колко опасно от тази сура. Може би ако дадат малко преди нас за птичия грип и еболата, това сме по-добре. Айде, надявам се има запис да мога да ви го покажа. Ако не е да сте гледали България, бе. Знаете, че във всяка легенда има и доза истина. Сега ще направим едно импровизирано пътешествие из тайните градски тунели и подземия с двама авантюристи и запалени рибари от породата спинингари. Те ще ни разкрият, възможно ли е в центъра на София да хванеш пъстърва. И още тънкости за така наречения стрит или уличен риболов. Тук са Михаил Петров и Аделин Тотев. Добро утро, момчета. Добро утро. Попаднах случайно на видео в интернет, което е качено от вас. Правите едни експерименти буквално. Първо да кажем за този стрит фишинг. Набира популярност. Какво представлява той? И стрит фишингът е много популярен в Европа. Дори в съседна Румъния има състезания и се развива все повече и повече. В България, за съжаление, сме доста по-назад и има малко места, които може да се практикува. А имаме все пак някакви предпоставки. Вие правите, примерно, опити в канала на София. То не е река, си е канал. И ние експериментираме навсякъде общо взето. Защото много често нямаме време и гледаме в най-близките места, които може да хванем риба или поне да се разходим, да помятаме, да тестаме. И тръпката в градска среда е друга. Да извадиш риба там, където хората си мислят, че няма и жаби е. Добре, айде сега да видим. Легенда ли е това, че има пъстърва на метри от НДК, примерно? Да, хващали сме в канала, който минава близо до НДК. Не веднъж сме хващали пъстърви, както и в други канали, които минават в София и в реки, които са покрай Парадайс. Или в Диана Батската гора също. Дружбенското езеро е една от моя любима дестинация. Там ходиме, понеже няма толкова риби, но е фън. Разходка близо е до... Вие го и заснемате цялото това нещо, то общо взето можете да дадете и ценни съвети, защото то от хоби при вас май се превръща в нещо по-специално. Имате си професии двамата, един е графичен дизайнер, а другия е електротехник, нали? Да, да. И ходите да ловите риба, ма си правите кефа, снимате го цялото нещо. Да, да, да. Влогваме го, снимаме абсолютно всичко, нашите приключения решихме да ги почваме да ги снимаме. И за да покажем на хората, защото никой няма ти повярва, ако кажеш, че си хванал пъстърва в центъра на София, примерно. А я да кажем сега за този рекорд. 9 кг дъгова пъстърва. Къде беше хваната тя? Да, тя е хваната в река в България. Името на реката ще запазва в тайна от съображения за сигурност, нали, да не се ходи толкова често на реката и да се обезрибява. Не бях подготвен за това нещо. Час и 40 минути беше битката с вяра.
Изгубихме кеп още на първите 10 минути, но след дълга борба и помощ от един приятел успяхме да извадим. Вие сякаш така разбивате стереотипа и клишето, че риболова е едно занимание за хора, на които им е писано от всичко. Млади сте, активни сте и го правите още по-атрактивно, дори с това, че правите видео за снимане. Не пречи ли обаче това на риболова? Риболова не трябва ли да е по-тихо занимание? Вие като отидете с камери и защо това нещо, как се съвместяват двете? Ние започнахме с времето да постепенно бяхме и ние обикновени риболовци, които просто се забавляваха, но Мишо реши в някакъв момент да развие това нещо и започна с камери, започнахме да обхождаме места, които са невероятни за другите хора и така всъщност да, започваме да се насочваме по-професионално в някакъв момент. И много, много млади хора почват да го практикуват. Все по-често и ученици, вместо да ходят с връзниците си, да пият бири, да пушат цигари, да се занимават с други вредни навици, започват да ловят риби. Има и такъв случай с... Познаваме такива момчета, които дори станаха и състезатели в Пастъров риболов, иззеха четвърто място в състезанията в републиканско и в чужди държави. Имате, което е супер забавно. Имате със сигурност и много интересни запознанства, защото то си е цяло едно общество на рибарите, има какво да си кажете винаги като се видите. Да кажем обаче и за този стил спининг, за много от хората се още не е познат. Там може би тръпката е по-голяма, защото вие преследвате рибата. Правилата на този тип риболов са различни. Води се разновидност на спортния риболов. Да, спининга е риболов на изкуствени примамки. Аделин може да ви каже малко повече. Ами, като цяло спининга се различава в това, че усещаш директния удар на рибата. Много по-брутално, ако ще те се усеща рибата при първия контакт с нея. Иначе примамките са много видове. Много хора от тези, които практикуват спининга, започват да произвеждат сами примамки, включително и аз. Това е активен риболов. Постоянно на ден можеш да изминаваш по 10 км покрай реката. Това си е вид разходка сред природата, общуване с природата и спорт. На какво се натъкнахте, докато правихте тези обиколки в подземията около НДК? То вие по този начин опознавате и града, влизате в територии, които са табу, които са забранени или непознати за хората. Да, това, което видяхме, до една част на тунелите бяха влизали хора, имаше следи от графити. Да, което ни очуди всъщност, защото ние очаквахме, че навярно няма да има никой. И то се оказа, че всъщност нямаше никой, когато влизахме, но имаше много, да, имаше много остатъци и артефакти, че са влизали хора. Да, влизали са хора, предполагам, че лятото може би там и живеят. Гледал съм предаване как живеят хора в тунели, които са свързани с топлите тръби, с теца, зимата да живеят бездомници. Там предполагам, че лятото отива там на хлад. Имате ли все пак някакво любимо място, защото предполагам риболова е свързан с пътуване и откриването на различни дестинации и места, които са подходящи в България. Кое е вашето място, където... Любимото ни място е там, където има риболов. Постоянно търсим къде има риба, защото една година има на едно място, друга на друга и така се мени. Ако трябва все пак да сложим така една черта и да кажем хубава ли е българската риба, има ли голямо разнообразие в нашите водоеми и язовири, и реки, па и в морето, аз гледах, че и на Сине море сте ловили. Да, България е едно от хубавите места за риболов, защото има много различни видове хищници. Има от пастърви, щуки, костури, има от почти всички видове хищници. И общо взето май апетита идва с яденето. От България вие започвате да правите едни пътешествия по света. Имаме и снимки дори от визита в Сейшелите, където там сте се борили с акули. Май акула ви е отхапала част от примамката. Да, акула ни отхапа част от улова, не само част от примамката. Много от рибите бяха изядени. Докато ги вадиме, понеже рибите се стават по-бавни, акулите ги нападат. Хванахме и една акула, но за съжаление скъса точно под лодката. Да. Общо взето удоволствието от риболова е от дори такава рибка, както той практикува лайт риболов. Да, съвсем мънички примамки. Там идеята е да може да се хване всяка рибка. Но, виждаме малка. Какви са тези риби. Това е червена риба. Аз за първи път изглежда като от приказките. Да, това е дълбоководен групер. Ловят се на 60-70 метра дълбочина. Това е селфиш, което се вижда. Това е GT. Това е, може би, най-мощната риба в света в сравнение с размерите си и сила.
спортния ниво, в нея тя е търсена най-много. Пахич не изглежда скучно занимание, така както вие го поднасяте и това, което правите на всичкото отгоре. Трябва да кажем, че имате и записана песен с един също емблематичен герой от андерграунда музикалния, Гошо от Почивка. Това пък защо решихте да го правите? Аз предлагам, нека да чуем само малък откъс от песента и после да си поговорим за това. Съм винаги готов, отървавам се от всякакви ангажименти. На реката получавам аплодисменти. Деца, зарежете всички наркотици, а вместо това мятайте воблери, силикони и блесници. Адреналина от борбата с риба е по-голям от този на кокаина. Да, на язовира една мацка ме пита: какво хвана? Викам: три костурчета. От това било ти та. Работата с Гошо от Почивка. И пак образователен момент има. Той каза, че риболова е много по-полезен и е много по-добър от така, опасностите на съвременното общество. Да, написахме забавен текст, който дадохме на Гошо от Почивка да ни направи песен. И това беше целта, да се поднесе по един забавен начин на младежите и така да провокира интерес към спининг риболова, защото масата от днешната младеж просто стои нон-стоп пред компютрите. Това е един добър начин да се откъснат, дори за час-два време. Вие вече ме убедихте с километрите, които се навъртат покрай риболова. Само да кажем, вашите планове сега през лятото, имате ли така точки, които ще посетите и откъде да очакваме нови видеоклипове? Ами сега всъщност много повече чакаме есенния риболов, защото тогава е силата на спининга. И всъщност да, начертали сме си някакви места да обикаляме, нагласили сме, но ще видим. Аз искам да апелирам просто да се развие стритфишинга, както в другите страни, примерно в Париж, в Франция, съответно, но най-вече в Париж се развива, в Русия, в подмосковската река. Но там са доста по-чисти и се зарибяват, а тук все още нищо не се прави. А тук се обезрибяват, да. Ние зарибихме в градската част, пуснахме 800 пастърви. Но в момента, в който пораснат рибите и ги открият, биват много бързо излавяни. За жалост, да. Не се спазват законите. Имаме хубави закони, които ако се спазват, ще има добра популация на риба, но за съжаление не се спазват. Намират винаги вратички, част от по-хитрите наши сънародници и съграждани. 95% от тях. Аз ви благодаря много за участието. Хората могат да ви следят и във вашия канал в YouTube, Twitch Fishing. Да. Със сигурност интересни неща ще понучат за риболова въобще. Доста добре ми се получиха нещата. Не мълчахме през цялото време. Ми стана доста приятно. Благодарим на телевизия България Онер за поканата.